Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Felix Power и днес ще направя ревю на сървъра JoxyCraft. И нека започваме. Това е спауна. Чай малко. Ти там горе какво е, бе? Чай се. Навънка гърми и ако чувате, не съм виновен. Тук енчантинг, може да се енчантвате. Той вика, че той World не го е изтеглил от нета. Тук има free items. Ето тук има дърво, има стринчки, има инстант хелки, мечове, сет и ейбълки. Тук са правилата, ви може да си ги прочетете. Тук не знам какво е, аз се чудям. Там долу има фулт. И сега да покажем варповете. Warp, chest, event. Това е chest event, който още не е довършен. Ние още даже и не сме сложили честовете, пък ако тръгнем да ги пълним, смятай. Поне 2 години. Друг warp, drop party. Аз пък drop party. Колко парти бълнувам аз. И той евент го е правил той, а чест евента съм го правил аз. Ето така пълните глупости и тъй. А тук има енчант ботълки. Евентите кога ще са, бе? Събота и неделя. Може всеки ден. Не знам, ще решим. После warp jump. Не jump, пише. Jump on, чайца. Welcome to the warp jump. Jump owned by Santi11 and Kuga DF2002. И тук като скочи има дава ви speed potion. После тук се минава, да не го помислите, че е нещо бъс. Ето вижте се. Така и така. И тъй се минава. После тук вълтравя. Нали, poison. После като скочите, тук има regeneration и готово. И тук да има hell, обаче както иде. Ето тук после тръгвате, тъй. Аз не мога ги изкачам за трич. После от тук, ако се чудите къде да скачате, аз не мога. Я го скача, бе. Човек снимам и нямам никакъв лаг, представи си. Пък преди ми лагиш като циганче на банча. Окей. Да, и после тук се изкачвате. Тук стигате, тук някакви печки разни. Минавате, тук има спид двойка, да, и после тук като стигнете, ето така, и пише, тия, които не разбират английски, отстрани ще го напишем на български. Това означава ти победи, айтемите са в долния чест, ето ги, Pro 3, Unbreaking 3, Fire Protection 3, и меча е Breaking 3, Sharpness 5, Knockback 2, Fire 2, 3 Legendarки и 10 ейбълки. Друг Warp XP. Тук ви предпочитам да дойдете с някой сет дъма, защото ако сте с Iron или без сет, или ако сте без легове, работата ви е свършена. Зато и... ние тук що не го направим и тук да сложим още едно, да не ги трепят хората. Ще сложим хелви и това. Да са хелват ли? Да. Обаче те докато стигнат до табелата ще умрат. Да направо тогава тук да идват направо.
И чайте сега. Малко по-подробно да покажа спавна. Тук го показах, тук не съм. Тук има... Портали. Къде са порталите, бе? Са порталите, ама ще направя. Те още не са готови, да. Към Survival, такива неща. Той сервър е нов за тъй. Той не знам защо е Колнър, аз съм Олнър. Той се е направил Колнър, защото повече го кеф, иначе е хоста. Той е спална, тук... чакай бе, чакай, не ми е интересно на мене кой. Искам да го видя. Но е там отзади. Чай сега ще го видим. О, навънка яко заваля. Добре, че... О, май, градушка вали. Бати кеф. Ето какво е било то. Чакай бе, как се измъкваш тук бе? Това е. Той какво е да те попитам? О, стои някъде се изкачваш. И... Тук шоп ли ще бъде? Добре, аре ево на спална да свършим екипа. Че яко загърме. Ево на спална. И това ще е от клипа. Надявам се да ви е харесал. Влизайте. Ако искате още не влизайте, защото не е правен. Няма можете да чупите. След спална не знам дали ще можете. Ама ако искате влезте, читайте го, абонирайте се, дайте по-стеляма за клипа и до скоро!